днес тук при мен има два хетцета и това видео ще ви бъде полезно не само за да изберете между Kraken за конзола или Kyra Pro, но ще ви бъде полезно може би дори когато избирате между каквито идеи други продукти, гледате нещо много ефтино, гледате нещо много скъпо и се чуете какви са разликите. И а, в това видео ще разгледаме разликите между тези две слушалки, не защото се конкурират, а защото са просто тотално различни. Тези тук, Kraken за конзола, струват 92 лева. Тези тук, Kyra Pro, струват 379 лева. В това видео не е само, че ще разгледаме двата хедсета, какво ни предлагат по-отделно, не е само, че ще ги сравним, но и ще видим като цяло, когато си купуваме по-скъпи продукти, какво получаваме повече за парите, които сме дали. Не забравяйте да оставите лайк на видеото и ако ще си взимате нещо от нашата сайта да използвате промокод Venom. Така, ще поговорим за различни елементи от тези слушалки, като първоначално ми се иска да видим какво има в кутиите на двата хедсета, още тогава виждаме голяма разлика в цената. Когато отвориме кракените за конзола, да, виждаме, те изглеждат много добре на първ поглед, този бял цвят наистина изглежда супер върху кракените. Не само, че продукта изглежда по-ефтино опакован от кайрата, която след малко ще видим, но и не получаваме почти нищо в този комплект, имаме просто един допълнителен кабел, който е сплитър, евентуално ако искате а, микрофона и слушалките да включите да ги включите по-отделно, например в компютър ви ще трябва да го направите по този начин. Това получавате в комплекта с кракените. Докато когато отворим кайрата, вътре освен, че имаме слушалките и те изглеждат много по-добре. Наистина, кайрата на пръв поглед в сравнение с този кракен, изглежда много нива отгоре и е много нива отгоре. Точно това аз бих очаквал от едни слушалки, които са с деца вика 300 лева отгоре. Освен това в кутията имаме няколко кабела, които получаваме. Единият кабел е общо взето USB Extender, USB към а, женско Type-C и другото, което получаваме е USB към Type-C кабел, с който да си зареждате слушалките. А, така, получаваме и донгъл естествено, защото кайрата, кайра Pro е Бежичен хедсет и всъщност ако нямате Type-C на в компютъра ви можете просто да използвате екстендера като включвате джвачката в екстендера и останалата част в нормално USB на вашия компютър. Хубавото е, че и двата хедсета са съвместими с доста устройства. Това а, означава, че можете да си вземете един от тези два хедсета и го използвате и на компютъра, и на PlayStation, и на Xbox, и на телефона ви, на каквото си поискате. Освен това, с Кайрата получаваме доста така по-сериозни инструкции, между другото, защото има много неща, които да можете да настройвате на тези слушалките. Не само, че са бежични и могат с донгала да се свържат, могат да се свържат и чрез Bluetooth и на същото догоре могат да бъдат свързани с две устройства едновременно, буквално свързани с PlayStation ви и с телефона ви и да превключвате от едното на другото, просто като си включите музиката на телефона, веднага започва телефона да звучи в момента, в който спрете музиката от телефона, отново започва да се чува от PlayStation, -а. това е много полезно, ако използвате един хедсет за всичко и, например, някой ви звъни по телефона, вие докато цъкате игри, получавате разговора буквално на кайрата и можете от кайрата да вдигнете телефона и да почнете да си водите разговора докато цъкате на PlayStation. Измислено е много добре. Но за екстрите ще поговорим малко по-късно. Нека поговорим за комфорта и за теглото, защото комфорта за мен е едно от най-важните неща. Слушалките могат да не звучат толкова добре, могат да не са с най-многото екстри, но просто да са удобни слушалки и да са ми приятни за носене всеки ден. Хора просто искат това. Кракена за конзола бих казал, че са сравнително удобни слушалки за парите си, но в никакъв случай това не е най-удобният кракен, който аз съм а, ползвал. Просто наушниците не са чак толкова комфортни в сравнение с накайрата, където по част на наушника имаме текстил, т.е. охото ни се докосва до някакъв текстил и не се запарява толкова много, докато при кракена просто навсякъде имаме някаква изкуствена кожа, която доста запарява и при дълги гейминг сесии накрая може охото ви да излезне вир вода, особено ако е много голяма жега в момента. Това обаче не означава, че кракените задължително са по-неудобни и по-некомфортни, защото кракените са много леки. Тези кракени тежат 250 грама. Това е един изключително лек хедсет, който ще ви бъде удобен за носене, поне няма да ви тежи на главата, за разлика от кайрата, която тежи 365 грама. Да, тя е с много по-комфортни наушници, като цяло много по-ергон дизайн, на много повече места има чупки самият хедсет, а, които така нали, да, да пасне хедсета удобно върху главата ви да не го мислите, но за сметка на това е по-тежък. Кои на мен са ми по-комфортни? Аз бих избрал кайрата, въпреки, че са по-тежки, просто материята, от която са направени наушниците е много по-приятна и като цяло а, Чупките, които те са включили в дизайна, а, позволяват на хедсета да застане по-добре върху главата ми и, и да в някаква естествена форма. Така да ги оставя тук, надявам се да не паднат. Няма да е лошо да поговорим за дизайна на двата хедсета, защото те са доста различни един от друг и веднага при кракените виждаме, че Razer са използвали доста по-ефтини материали и доста по-малко материали на брой. Всъщност при тези кракени, това което виждаме е един вид пластмаса, абсолютно навсякъде по... А, по целия хедсет, в бял цвят поне на мен много ми харесва и доста си съвпада с PlayStation 5 поне на външен вид. Това ми харесва. Запазили са чара на кракена, просто като ги видиш веднага си казваш това. Това си кракени. Но пък за сметка на това, както казах, липсват материали, пластмасата просто се усеща, да, лека е, но се усеща, че не е чак толкова премиум пластмаса. Наушниците, както и кожата, която е използвана отгоре при диадемката, се усещат по-ефтини, отколкото при кайрата. Да, тези сушалки могат да се регулират също с штракване, но при кайрата са малко шевите какъв материал Razer са използвали, по-добър от пластмаса всеки случай. та диадема от пластмаса, да, гъвкава е. Сушалките виждате, че могат да се огъват наляво-надясно, но в крайна сметка, когато ги сложите върху главата си, те горе-долу стоят във формата, в която са произведени да са. Друго нещо за дизайна на кракените, което трябва да знаем е, че тези кракени, за съжаление, не им се прибира микрофона. докато на някои кракени микрофона се прибира вътре. Тук това го нямаме като опция. И просто микрофон си стои така. Не можете. Наистина много жалко. Тези слушалки изглеждат супер изчистени. Ако можеше да се прибира микрофон или да се маха, можеше да излизате навън с тези слушалки да си слушате музика и щеше всичко да е окей, okay. но сега с този старчаш микрофон изглеждате все едно сте някой от хеликоптера и пуска информация долу на войниците какво да правят, просто не изглежда окей okay да излезнете с тях навън. Друго нещо, което трябва да знаете е, че при кракените имате само два бутона, които според мен в крайна сметка са достатъчни, имате си колелце за звука за увеличаване и намаляване и бутон за мютване и анмютване на микрофона. Работят си перфектно и смятам, че са достатъчни, но при кайрата сега ще видите колко много допълнителни неща Razer са включили. Естествено, понеже те са безжични, ни трябват повече бутони. Имаме Power бутон за включване на слушалките, имаме колелце за звука, Switch за мют и unmute на микрофона. Също така имаме бутон за pairing с Bluetooth, т.е. да ги свържете с телефонови и както казах, буквално можете да използвате телефон и PlayStation едновременно. Това е брутално. Не звучат двете неща едновременно в слушалките ви, но смяната от едното на другото става буквално за една секунда. Те са свързани и просто чакат вече да хванете телефона и да го използвате. Имате и колелце за хаптики. След малко като поговорим за екстрите, ще ви кажа какви точно са тези хаптики и какво представляват. Общо взето вибрация. Просто тези слушалки имат и вибрация като функция. И също така имате още едно колелце за звука, което обаче е за сайт тона. А така. Значи Razer тук са го направили много готино, защото тия слушалки вие няма да ги свързвате с компютъра през повечето време, предполагаме. Те си за PlayStation така пише, въпреки че можете с компютъра да ги свържете. Но идеята е, че тук ще използвате най-вероятно приложенията за телефона на Razer, за да а, си ги настройвате. Няма да използвате синапса И затова този сайт TONS са го направили така, че лесно да избирате дали да си чувате звука в микрофона, вашия си звук, а, каквото вие говорите в микрофона, или да не го чувате. Сега чуйте Що ми е това още? Защото тези слушалки имат доста добра звукоизолация. За разлика от кракените, тези слушалки просто имат много по-добра звукоизолация, не се чува чак толкова какво... нали, естествено, когато сте ги увеличили на максимум, ще се чува, нали? Какво слушате като музика. Но не се чува чак толкова много. И също така, вие сте доста по-шумоизолирани и като цяло не чувате нищо около вас, докато използвате Кайра Прото. И затова, може би, бихте искали да си включите сайт тона на слушалките, да си увеличите колелцето, за да си чувате звука, просто да не се надвиквате със себе си, докато говорите с някой. Това е много готина функция. Отделно, че при кайрата микрофона се маха. Можете да си го сложите, да си го махнете, ако излизате навън да не излизате с микрофона. Хедсета изглежда брутален. Хедсета наистина изглежда супер, особено когато а, натисна Power бутона и той светне. А, така и се чуе Power on. Да. Кайра прото свети и това е яко светещ хедсет, можете да излезете навън и слушате музика с него. Казах, че наушниците са просто много по-добре изработени и още няма да запаряват ушите ви, много удобни са. И освен това, благодарение на тази чупка, която по принцип всъщност е направена, за да можете да си слагате слушалките така на врата, докато не ги използвате. Благодарение обаче на тази чупка, слушалките могат да се завъртат хубаво и да застанат на ушите ви. Това е много а, добра функция от гледна точка на дизайн. И освен това, Razer тук не са спестили пари и са използвали повече от един вид пластмаса. Имаме различни цветове, първото, което е на пластмасата, имаме по-качествените наушници. Освен това, диадемата а, от вътрешната страна е изработена от текстил. Еми, мен текстил много повече ми харесва и не, не обичам до някакви изкуствена кожа да ми се докосва тялото и само да се запарява. Текстила отгоре е много по-приятен. И също така имаме метал. Този път рамката е изработена от метал. И също така не самата рамка, ми и тази пластинка, която държи рамката е от метал. Отново дизайна си е с штракване. Виждаме си чертичките. Можем да си го нагласим симетрично по същия начин, както и при Кракена. Но този хедсет би било много по-издръжлив, ако го изпустите на земята, ако го хамалите постоянно и го използвате всеки дневно на конзолата, на компютъра, излизате на работа с него, би било много по-обре да имате по-издръжлив хедсет, евентуално при изпускане, евентуално при пренасяне в раници и така нататък. И точно това аз бих очаквал от едни слушалки, които са доста по-скъпи от други слушалки, да имат повече материали, по-премиум усещане и най-вече не само пластмасари, да имаме някакъв метал. Също да спомена по дизайна, че драйверите на Kraken за конзолата са 40 мм, а драйверите на Kyra Прото са 50 мм драйвери. Стигаме сега до функциите и екстрите на двата хедсета и направо ще започна с Kraken, а той няма почти никакви функции и екстри. Бих казал, че екстрата му е, че можете да го свържете към Различни устройства чрез кабела, общо взето всичко, което има 3,5 мм жак, може да бъде свързано с тези кракени, а когато ги използвате на конзола, трябва да ги свържете с джойстика си и да, имате кабел от вас към джойстика, нали? не да ги свържете в конзолата и да трябва да сте близо до конзолата. Джойстиците си имат 3,5 мм жак и реално, реално, реално сте безжични, свързани сте към джойстика, но той е безжичен, така че смятам, че е окей кабелни слушалки, ако ще ги използвате на конзола, но пък ако ще ги използвате на компютър, вие сте вързани за и не можете много да мърдате наляво-надясно. Тук нямаме RGB, върху микрофона нямаме Wind Filter. А като цяло няма наистина никакви екстри. Общо взето това са екстрите на Кракена. Просто един минималистичен хедсет, който звучи добре. А, микрофоните са малко ще ви покажа, даже и на двата хедсета да ги сравните, за да видите, нали, има микрофон, с който можете да говорите. И може да бъде свързан с доста устройства. Общо взето този хедсет, според мен, е така за хора, които искат да си купат Razer продукт, но пък не искат да дадат много пари. При карата обаче имаме толкова много екстри, че най-вероятно ще безабравя половината. Няколко пъти вече споменах това, че те могат да бъдат свързани към две устройства едновременно. Едното устройство чрез USB джвачката, другото устройство чрез Bluetooth. Самия USB донга от според мен си е екстра, защото не я включвате към джойстика, нямате никакъв кабел, който да седи и евентуално да, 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 да се оплетете в него. Макар, че не мисля, че ще се оплетете в него, просто няма кабел, който да ви пречи. Него, го да кабела, много по-свободно се чувствате, докато ги използвате Кайра Прото. И а, казвам, че е екстра, защото е много добре измислен така, че да можете в Nintendo Switch да го включите, така че да го включите в PlayStation, в самата конзола и да не пречи на другото USB, което е много важно, защото... Бихте искали да използвате другото USB за нещо, може би си зареждате втория джойстик през това време. Така че добре е измислен този донгъл и е доста голяма екстра това, че вие можете да използвате тези слушалки, дори когато не сте задължително в същата стая. Можете да отидете до кухнята, ако е наблизо и не се загуби връзката, през това време да си говорите с приятели, да си готвите, докато правите някаква почивка между игрите и, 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 и като цяло не сте откъснати по никакъв начин от това да си комуникирате с хората, въпреки че не сте пред компютъра или пред конзолата. Това е тест от микрофона на слушалките uh, Razer Kraken за конзола и може да напишете отдолу в коментар дали ви харесва повече качеството на звука от този микрофон, като отново разстоянието е 2 см от устата ми. Това сега е тест на микрофона на слушалките на Razer Kaira Pro и звучат по този начин. Ще продължа да Говоря все още, за да можете да чуете нещо. А, микрофона се намира на около 2 см от устата ми. И да, напишете долу в коментарите дали ви харесва как звучи микрофона на кайрата, дали ви харесва как звучи микрофона на а, кракените и кой микрофон е по-добър според вас. Всичките допълнителни бутони ги споменах, те също са си добра екстра, просто на един пръст разстояние можете да си настройвате почти каквото си поискате по слушалките, а нещата, които не можете да ги настройвате, еми Razer са си направили приложение, свързвате слушалките с бутот към телефона ви и едното нещо, което имате е приложението на Razer за звук, Razer Audio, като напишете в App Store, веднага ще ви излезне, ето веднага се свърза телефона ми с слушалките и от тук веднага виждам колко процента батерия ми остават, мога да си нагласим арт RGB-то на слушалките, да го включа и да го изключа също така, ако искам. А, мога да си включа до Not Disturb мод, ако някой ми звъни на телефона да, да не ме притеснява, докато слушалките са свързани с PlayStation, да си цъкам и после като си свърша играта, тогава да видя кой ми е звънял и да се занимавам. И друго нещо, което е много важно според мен от приложението е еквалайзера, защото по принцип по подразбиране не съм много сигурен дали на мене ми харесват тия слушалки как са настроени. Значи много добър звук вадят, обаче след като влезам в еквалайзера и си ги настроя аз. Аз обичам да си дига малко високите на рейзерските слушалки, защото те обичат да слагат бас и също така баса съвсем леко да го намаля. Но имате си го опция в еквалайзера, много финна настройка можете да си направите по ваш вкус на тези слушалки точно как да звучат. И също така имате и готови пресети, които можете да използвате, ако не разбирате нищо и не искате да бърникате, макар че няма какво да объркате, може да си а, ресетните настройките по Както са били фабрично. Сега да поговорим за една много интересна екстра. Това са хаптиките или вибрацията на Кайра Прото. Много интересна екстра. И между другото, когато е изключена слушалките, м не ви дават толкова много бас. Обаче, когато включите тези хаптики, усещате наистина много пътен бас. Те просто добавят вибрация допълнително. Вибрацията е много приятна, още не е натрапчива. Има три различни нива на вибрация. Ако искате да ви е по-силно, ако искате да ви е по-слабо или ако искате въобще да не го използвате това нещо като функция, имате си бутон за това. Можете да си цъкате и веднага да си го променяте. Дори не само по време на игра, но дори когато слушате музика, много готино, аз на мен ми харесва, си включа хаптиките така на първото ниво, на най-слабото и си усещам хубава вибрация, наистина баса от музиката се а, трансферира върху главата ми и ми вибрира леко главата, но отново казвам, плътна вибрация по никакъв начин не е досадна и не се усеща ефтино тази вибрация, усеща се като все едно усещате баса, буквално. Функция, която може би не на всеки би била нужна, но като я пробвате и като а, разцъкате игри с нея и слушате музика с нея, ще си кажете, че реално е готина. Понем, поне, аз така мисля. Мисля, че тази функция ще се хареса на повечето от вас. Минуса при тази функция и при rgb то е, че естествено харчат повече от батерията на Kyra Proto. Батерията на Kyra Proto, ако изключите хаптиките, нали, вибрацията и RGB-то издържа 50 часа, а 50 часа не са никак малко пичове. Вие по колко часа сядате на ден да цъкате на PlayStation, напишете отдолу в коментарите и, и си сметнете, нали, колко време ще ви издържи този хедсет. Еми, със сигурност ще ви издържи няколко дни този хедсет. При тези от вас, които не цъкат толкова много, ще ви издържи и една седмица този хедсет. Без въобще се занимавате да го зареждате. Кулата, че се зарежда с Type-C, зареждането става супер бързо. Проблемът е, че, нали, когато включим вибрацията и uh, rgb то батерията издържа 20 часа. Наистина, доста малко. Ако цъкате два дни плътно, по 10 часа на ден, батерията ще свърши. Това е естествено, ако хаптиката ви е на максимум и RGB-то ви е на максимум, все пак можете да направите някакъв компромис при хаптиката, да си сложите съвсем лекичко да ви вибрира, да намалите RGB-то, да не е а, толкова светло и пак ще спестите батерия, ще ви издържи 30 нещо часа, което според мен пак е горе-долу адекватно. Но като цяло, който и двата хедсета да изберете, според мен няма да направите грешка. Тук имате преди, че сравняваме хедсет, който струва 92 лева в момента на сайта, срещу хедсет, който струва 379 лева. Така, много важно че, да кажа, че имаме други кракени, които са по-скъпички и реално могат повече да се конкурират с кайрата. но тук има, исках по-скоро да обърнем внимание на конзолните хедсетове, най-ефтиния на Razer, най-скъпия на Razer за конзола и нали, да видим разликата и с тази разлика да можем да си сравним много други Продукти, защото понякога оставам с впечатлението, че отдолу в коментарите, независимо колко е скъп продукт на Razer, хората пишат, нали, о, тия Razer правят ебати бокуците. Според мен това не е така. В никакъв случай Razer последните години, особено наистина, много са се стегнали и правят много добри продукти. Дори тези кракени, които, а, да, сравнявам ги с тези скъпи слушалки, нямат много функции, не са нищо, кой знае какво. Смятам, че са добър хедсет като цяло. смисъл, със сигурност по-добър хедсет от това да си вземете а, за 60 лева на някоя куча марка хедсет. Просто. Uh, Razer в крайна сметка са си Razer. Но има по-скъпи кракени с повече екстри, от които можете да избирате. Ако кракена просто е хедсета, който на вас ви хареста, също се отнася и за Кайрата, между другото, защото Кайра uh, Прото, да, тя е... Надявам се да са окей. Кайра прото са 379 лева, обаче има и по-ефтина версия. Просто Кайра за конзола, за PlayStation. Можете да влезете отдолу в описанието и ще съм оставил линк за всичките кайра и за всичките кракени, от които да си избирате. Еми те карат и те почват от 100 кинта на кабел и също от 180 лева, ако не се лъжа, безжичните по-ефтината инверсия. Което пак си е добре, за 180 лева си взимате бежични слушалки на Razer, които са си, си супер удобни, идват си с екстри, да, няма толкова екстри, колкото прото, но пак си имат някакви екстри в сравнение с Kraken. Просто това видео го направих, за да сравним много ефтин продукт с много скъп продукт и да видим какво повече получаваме за тия пари, които даваме, и мисля, че това, което получаваме с кайрата, наистина е доста повече от кракина Сега дали а, бихте дали 380 лева за тези сушалки, вече изцяло си зависи от вас, но е факт, че получаваме много повече с тези по-скъпи сушалки. Те не са по-скъпи просто защото Razer са решили така. Те са по-скъпи, защото са изработени много по-добре, защото са много по-функционални, защото като цяло улесняват живота ви. Вие си плащате конкретно в този случай за сушалки, които ви правят живота по-лесен. Аз това лично много харесвам при такива продукти. Плащам си повече и не само, че получавам повече екстри, не само, че слушалките са изработени по-добре, но и слушалките улесняват живота ми. Това ще бъде всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Този формат е малко странен, честно казано, и аз не бях сигурен точно как да го направя този формат. Ако имате някакви предложения за това, в този формат, в който ще сравняваме периферия, как точно да го направим, напишете долу в коментарите. Би било много полезно просто. А, използвате промокод VENOM, на сайта на DeskTopBG, абонирайте се за канала ни, натиснете камбанката, последите ни в Facebook, в TikTok, в Instagram и също така не забравяйте да се абонирате за SmartphoneBG, където правим ревюта на смартфони, естествено. Това ще бъде всичко от мен. Всичко има линк долу в описанието. Чао и до следващия път.